Здравейте, колеги музиканти, оркестри, медве, колеги начинаещи и любители. Здравей, колега, здравей, Запале. И така, сега следват уроците относно импровизацията в стил хоро. Тоест, след третата част от Радомирското хоро в Лабинор, ще свържеме вече, нали, въведението, т.е. в Лабинор, солце в Лабинор, стил хоро, на 8 такта, както сте забелязали, сте забелязал, съм го изсвирал по няколко пътя, т.е. за да разбереш, нали, как трябва да се получи. Темпото е сравнително така средно темпо, нито много бавно, нито много бързо, така че с практика мисля, че ще се получи, но най-вече към теб и към всички колеги, нали, които ще се възползват от този видеоурок, трябва да обърнеш много внимание на упражняването, т.е. на повтарянето, да не се заблуждаваш да започваш, т.е. бързо да упражняваш дадените елементи от импровизацията, т.е. трябва да седнеш бавничко цяла седмица на части, на елементи, бавно да повтаряш всяка една част от импровизацията. Първо бавно да се изгради и трябва да се записваш, това е моят съвет, да се записваш когато акапелно, т.е. само десна ръка да запишеш с телефон и да си чуеш грешки, т.е. трябва да не са да се получат четливи орнаменти, смесените орнаменти, т.е. целта е на бавното упражняване, свиренето, мозъка да асимилира какво точно изпълняваш и пръстите, т.е. да има синхрон между мозък и пръсти, да няма притеснение, да няма смут, защото там се получават замазаните орнаменти, грешките и така нататък. Затова е препоръчително да се упражнява човек бавно. Колкото по-бавно се упражнявате, толкова по-добре изграждате четливо и качествено, нали, всеки даден орнамент с различните видове пръстовки. И всичко това е съвкупност вече, нали, от различните орнаменти се получават елементи от орнаменти и действително, т.е. така можете да изсвирите дадена импровизация, хорце и каквото ще да е. Та това е най-важното, съвета ми към тебе, колега. Бавничко, защото сега ще видиш, че тук има просто съвкупност от разнообразни орнаменти, елементи от орнаменти, смесени, и ще ти потребят всичките видове пръстовки. Така че се надявам да си работил и трябва да се работи всеки ден. Тоест всеки ден трябва да се упражняваш бавно. Колкото по-бавно се упражняват дадените орнаменти, импровизации, каквото ще да е, толкова по-бързо ще се прогресира. Тоест качество. Не е важно количеството, ако всичко е некачествено. Важно е качеството първо и след това лесно се трупа количество. Така, нека да започваме с ла минора, т.е. импровизацията в ла минор. Така, какво има да се изсвири тук? Сега, започваме на части. Ето за какво става въпрос. Така, на пръв поглед няма нищо сложно. Въпросът е с тези пръсти, колега, Запале, да си упражнявал групетата, т.е. групето едно. Както забелязваш, отдо трябва да се изсвири. Нали? Да го разгледаме като теория, какво има да се изсвири. Т.е. имаме, често се използва, постоянно се използва, както можеш да забележиш, с първи пръст, ми на лато, често също трябва да се изсвири пресечен, т.е. това ще се повтаря този елемент. А вече от дото групето едно, ето. Кой ми, ла пресечен, си и пак ми, т.е. сито са четвърти пръст, ето. А с допръстовата пресечен от ла. Нали? Ми, ла, си, ми. Ето. И вече, следователно, от дото трябва да изсвирим групето едно с тази трипръстова пръстовка. Бавничко.
Ето как трябва да го упражняваш ти бавно. По този начин, ако ги упражняваш, ще видиш след време колко по-бързо ще прогресираш и колко по-четливо, чисто ще ти излезе, когато дигаш темпото, нали, постепенно обаче. След това, какво имаш тук да извириш? Тук имаш да извириш мелизъм 2 с пресечен, смесен. Ето. Това ти е мелизъм 2 с тези пръсти и пресеченият с тази двупръстна пръстовка. На мито. Всичко е на ми. Тоест, като тоновите са ре, диез, фа, диез, нали, и ми. И го свързваш с пресеченият. До тук. Пак се повтаря първото. И другото е ми и на лато пресечен. И така, бавничко, до тук. Добре. И сега. Това е. И се повтаря, нали? И сега, на четвъртия път трябва да изсвириш вместо трябва да се изсвири ето така. Използвам нарочно петия пръст за мелизан 2, защото разстоянието е голямо. Може и така, но ще е неудобно. Ето защо винаги са необходими пръстовките. Тоест ре, сол, нали? И ре диеса. И на ре диеса трябва да се свири пресечен, нали? Мелизан 2 с пресечен. Нали? Първия път беше, нали? Така. А за накрая. И какво се получава? Така, изчакваш и пак започваш начало. Нали? Тук това трябва да се получи. Така. И вече втората част се повтаря по този начин обаче вече. Тоест, имаш просто празни тонове. И като трябва да ги свържеш с мито, с първия прасето. Пресечен, си, ми, до, ми, след това на ла пресечен и тогава си, ми, до, ми. Това е, значи цялата работа. И свършваш на до. Повтаряш го. На втория път, вместо да извириш си до, трябва да извириш просто четвърти и пети, ре, диез, ми. И накрая. И тогава вече, след като извириш това, връщаш се на първото. С групетата. Където се изсвирват на дото. С групета, нали? Така. И вече завършваш по този начин. Така. След като това го уточнихме, сега вече това беше въведение. За да влезем вече в ла мажора вече. Започваме с ла мажора. И ще разгледаме двата мажора. Тук съм записал, т.е. всъщност съм изсвирил в двата мажора импровизации. Нали? За да свикнеш с ладовете. И така. Ще видиш, че в нисходящ ред се използва орнамента мелизъм 1. Това е много важно, нали? Да го разбереш. И също така, след това ще видиш, че и в нисходящ ред ще се изсвири морден с мелизъм 1. Така.
Ето за какво става въпрос. И тук е важно да започнеш на ауфтакт. Какво ще рече ауфтакт? Тоест, не на първо време, нали, да започнеш, а тоест, едно и, тоест нагоре трябва да започнеш. Като се отмерва, нали, надолу първо и след това нагоре ти е втората част от първото време, нали? Едно и, тоест на ито нагоре, това се нарича ауфтакт. Тоест, по този начин трябва да започнеш, нали? Сега, много внимателно трябва да проследиш и тоновите, нали, и пръстовката, разбира се. Така, първо имаме с първи пръст до. На тебе ще ти потребват три октави, ето виж, една, две, три. След като имаш същият модел на синтезатора, като корка, така, сега, просто забележи от коя октава започвам. Вървиш, една, две, три. Т.е. от тук ще ти потрябва. Ето, как започваме. Подреждаш четирите пръста на до, до диез, ре диез и ми. И започва с първия пръст на дото. После до диез ми, ре диез. Т.е. имаш мелизъм 2 на ре диез, обаче го изсвириш по този начин. До диез, до диез, ми, ре диез. Ето, това ти е мелизъм 2. Нали? Първо до, после имаш да изсвириш до диез, като трябва да изсвириш на редисен мелизъм 2, нали? Свързваш. След редиеса прехвърляш първи пръст, просто, на мито. Първи пръст на мито. До тук се надявам да ти е ясно. Нали? И така, продължавам. Това ти е единствения орнамент за сега тук. Въпросът е да научиш лада. Така. И се повтаря, нали? След първия пръст на мито имаш сол, сол диез, нали? Втори, трети и първи. Следователно, за да може, нали, да продължиш до тук. След това имаме втори, трети, четвърти на до, до диез, ре диез. Прехвърляме първи, нали? Втори, трети на сол диез, сол, сол диез, първи пръст на ла, и пак до, до диез, ре диез. Също са тоновите вече, само сменяме октавите вече. Прехвърляме първи пръст на мито. Сол, сол диез, нали? Втори, трети, ла. И вече от до ще трябва да започваме в нисходящ ред да я изсвирим мелизъм 1. Да се повтаря. Така, до тук. Първо, бавничко сега. Само наблюдаваш, нали? За какво става въпрос. Сега, тук е нещо важно. Ритмиката, за да я усетиш, както ти казах, започваш на офтак. Ритмиката е такава, че трябва да броиш по 3 нотни стойности. По 3 тона, т.е. Виждаш ли? Виждаш ли? До лато свършах на 3 тона. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Тоест, виж. Виждаш ли? Тук също трябва да усетиш тази ритмика. 1, 2, 3, 1, 2, 3, нали? И накрая трябва да се изсвири просто морден с мелизъм 1 до 10. Нали? Какво трябва да изсвириш сега тук, виж, в нисходящ ред? Пак да повторим последно това. Във възходящ ред, какво трябва да се изсвирят тоновите и пръстовката? Така, отново. И сега вече на първо време започваш до, а на си мелизъм 1.
Виж. На си, на солдия, след това имаш молизъм едно. Затова ти ги изсилвам бавно, за да разбереш. Виж се. Забеляза ли? Мелизам едно. От солдия също мелизам едно. После от фадия смелизам едно. От третия смелизам едно. От до. Солдиес. От фадиес. Мелизам едно. Ще ти се налагат просто тази пръстока с тези три пръста. Ето какво се получава. Само че накрая тук така трябва да го изсвириш. Мелизам 2 с двупръстовата. За да може след това от до диез, трябва да, за да изсвириш накрая. Може да мелизам 1. Така трябва да се получи. Виж. Това трябва да се получи накрая. Усещаш ли? Тоест акцента къде се пада на първо време винаги. А за да е по-удобно, по-добре, нали, на ре диеса да се изсвири накрая, вместо да го изсвириш на до диеса, нали, морден с мризаме, но може да го изсвириш просто на ре диеса. Ето. Тоест на ре диез морден с мелизам едно на до и тогава накрая на до диез. Може и така. И какво се получава като цяло? Виж сега. Добре. А в такт. Може и така. Но по този начин се прекъсва, за да може да изсвирим втория път. Тук трябва да се изсвири вече морден. Ето, от тук. Сега, т.е. за този начин на изсвириване в нисходящ ред, морден с мелизам 1, има няколко варианта, нали? Но просто кларантисти, саксофонисти, цигулари, независимо, те го изсвирят по различен начин. По принцип, акордеонистите го изсвирят по този начин. Нали, изсвирват мелизам 1, ето го, да речем. Обаче го свързват с морден. Нали? Обаче, за да звучи по-стакато, понякога, както сега в този случай, е по-добре да се използва на терца да се изсвири. Тоест, вместо да се изсвири на полутон, орнамента, морден, трябва да се изсвири в момента на терца. Тоест, ето, това е. И накрая на цалтон. Ето на додиеса. С додиес, редиес, додиес. Виждаш ли? Тоест, какво имам предвид? Виж се. Нали? Първият път. Нали? Продължаваш, обаче втория път. Първият път може да използваш вече това смесване на морден с мелизам 1. Може да го започнеш и от първия тон в нисходящ ред, а може и от лато. Тоест, от дот, нали? Като изсвиря ми и тогава вече от ре диеса изсвирвам мелизам 2 и от до диеса морден. Виждаш ли? Тоест от тук започвам. Ето, по този начин също можеш, нали, да си избереш. А можеш и от самото ла да започнеш. Ето.
Тоест, нали, трябва да си избереш. Но, разбира се, по-трудно е ако го започнеш от по-рано, тоест... Накрая трябва да завършиш така, тоест, трябва да се получи така, бавничко сега. Както виждаш, ако започнеш от самото ла, този елемент на смесване с морден и влизаме едно от тази октава, нали? Т.е. три октави, три, трябва да ги свириш. Така наистина става по-трудно, но пък така ще поупражняваш този елемент, който, както се забелязал, а и всички колеги как се забелязали, просто се използва. Така. И какво се получава като цяло? Ето, това е. И така можеш да се го повтаряш и повтаряш. Но това е основното, трябва да научиш самата конструкция на тоновете на този мажорен лад. Така, мажорен лад с повишени степени, като най-често се повишава четвъртата степен и седмата степен в този мажорен лад. Нали? И така започваме пак, нали? Да го повторим бавничко. Ето по какъв начин трябва да го упражняваш. Да не забравяш ритмиката. 3 по 3. Нали? 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Така трябва да го извириш. Както във възходящ ред, празните тонове само, така и в нисходящ ред, елементите от орнаменти. Така. Да не забравяш на оф такт, виж. Упражняваш само това, за да свикнеш, виж. Нали? Бавничко. Четливо всеки тон, за да няма смут, да няма притеснение. Това ако го повториш от 20-30 пъти до 50 пъти, нали? Всеки ден, ти ще достигнеш вече нормалното темпо, без проблем. И няма да има грешки. Но ако от самото начало започваш, ще има прекалено много грешки и няма да се получи. Просто няма смисъл от бързане. Търпение, спокойствие и повтаряне. Това е истината. Така, ето какво трябва да се получи. Така, сега другото. Нисходящ ред. И като го свържеш, тоест първият път имаш на редиеса и продължаваш го свързваш, нали? Тоест на редиеса мороден с млезам едно, а на втория път трябва да го изсвириш на до диеса мороден с млезам едно. Ето виж, първият път. Thank you.
И като го свистнеш, ще се получи така. Така. Надявам се това да ти е станало ясно. Просто трябва бавно. Тук има доста така работа, както и за начинаещи, така и за напреднали. Особено за начинаещите, които не са се сблъсквали с такъв вид импровизация на 3 октави, на 2 или на 3 октави. Просто се иска в бавно темпо, не е невъзможно в бавно темпо да се повтаря и да се записват. Това ми е съвета. Четливо. Така че много хора, които ми пишат и да се запишат за уроци, не са само начинаещи, те са и напреднали, но просто няма това усещане, няма тази практика за правилната теория откъм усещането за правилните орнаменти с пръстовката, нали? И начина как да се упражняват най-вече. Начина как да се упражняват правилно, за да звучат четливо. Така че това ми е съвета към тебе, колега. И така, продължаваме с другата част в ла мажор. Същият мажор. И това е тази част, която трябва да се упражнява така. Първият път е характерно, че трябва да се използват. Първо имаш празни тонове, но на фадия си на сол ще се изсвирят с двупръстовата пръстовка орнаментите, т.е. орнамента пресечен. Т.е. това ще забележиш и сол на сол. А тук постоянно петия пръст ще го използваме. Нали? Петия пръст ще го използваме на лато, а тук първи, втори, първи на сол, сол, дес, ла. И с какво се получава? Забелязваш, виж? Това. А тук постоянно пети пръст на ла, а тук първи, втори, първи се на сол, сол, дес, ла. И какво се получава, виж? Пети. Първи, така че ти така ли не, че ти гледаш. Ето се, виж. Така. И свирам пресечен на фадиас. Ето. След това. Сол. Нали? Сол в четвърти пръст. И пак и свирам първи, втори, първи. Сол, сол, десла. След това на сол вече пресечен. Нали? Само че на сол. Пресечен с тези пръсти, двупръстовата. И на лато пак си е пети. Тук. И вече на последния път, т.е. на четвъртия, трябва да извириш на мито пресечен. Нали? Ла, сол, сол, десла. Пети, първи, втори, първи и на мито пресечен. И сега забележи какво трябва да изпириш тук. Имаш фадиес, нали? Фадиес ла с четвърти първи, а на сол трябва да изпириш вече групето едно. С тези пръсти групето едно. И след това, за накрая, какво имаме? Ла, до диез, ми. Виж, пети, втори и първият пръст на мито. И накрая трябва да изфириш. Това ти е миризъм 2 с тази пръстовка, втори, четвърти, трети, нали? Сол, седма, ла. Обаче трябва да го свържиш с пресечен на лато. И какво се получава, виж? Като го свържим, така, от тук, това трябва да се получи. Така, и бавничко сега, от начало. Thank you.
Тоест, два пъти, нали? И свираме просто. На четвъртия път, просто трябва да изфирим на мито, нали, пресечен. И накрая. Трябва просто бавно да го упражняваш. Трябва да го свириш така, виж сега. А другия вариант, който може да се изсвири, е просто без пресечените, но виж какво се получава. Това е разликата само. А другото си остава. Това си е същото. Само разликата е, че тук вместо да използваш пресечен на фа диеза, а трябва да изсвириш просто фа диеза. Сол. Тоест, виждаш ли? Вместо фа диеза. Ще се налага просто да използваш фа диез ла. Ето, виж. Това се остава също. Тоест... Тук имаш само четвърти и пети, виж. А тук постоянно се повтаря. И да не забравяш фа диез ла. И какво се получава, виж. И като го упражняваш бавничко така, и трябва да се получи. Колкото искаш, може да се го повтаряш. И да, за накрая. Просто трябва да бружиш такто, нали? Цяло. Тоест, единия вариант трябва да го изсвириш с пресечения. Ето. Втория вариант е. И това е като цяло. Така. И сега. Следва в хидж аз. В мажорен хиджаз, т.е. тук, този мажор се понижава просто втората степен. И седмата степен се понижава. Така, т.е. вместо да е ла мажора, това ти е натуралния, тук просто сито ще стане седмо, а сол диеса ще стане сол. Т.е. и шеста степен се понижава. Фа диеса ще стане фа. Така. Сега, тук, забележи, ще направим импровизация в 2 до 3 октави пак. Като може да се разменя. Тоест, какво трябва да направиш тук? Виж сега. Единият вариант е да започнеш с този арпеж, който е умален. Така, ето. На две части. А другата част, която трябва да се научи е... Това е. Така, започваме с арпежа първо, виж сега. Ето, какво има да се изсвири? Първи, втори, трети, четвърти трябва да използваш. И пак по три. Три по три трябва да ги броиш. Едно, две, три, едно, две, три. Така. Какво имаш? Ми, сол, си бимо. Първи, втори, трети. Четвърти на до диеса. Нали? Прехвърляме първи. Нали ето?
после втори. Може и трети, може и втори. Аз използвам трети, т.е. първи, втори, трети, четвърти, на първи пръст на рето, на риде за трети и след това се повтаря също. Ето. Пак също, само че, нали, друга октава, ето пак. Така, т.е. какво имаш? Първи, втори, трети, четвърти, първи, трети, нали? И пак започваш от мито. Първи, втори, трети, четвърти, първи, трети и първи на мито. Т.е. ето виж, едно и също е. Нали? Обаче трябва да ги броиш 3 по 3. Виждаш ли? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Пак. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1. И спираш тук, нали? Усещаш ли ритмиката? Виж. Нали? До 3 стигаш до реди се, виж. 1, 2, 3. И сега от мито започваш вече новото. Кой имаме? Ми, ми, ла, с първи, трети. Вече соло десет имаш милизам едно. От ми също милизам едно. От до десет милизам едно. И от ла мордес милизам едно. Това е. Ето. Като го свържем, се получава така, виж се. Пак, бабничко. Забележи ритмиката. Добре. Това ти е единия елемент от импровизацията в хиджаз. Сега втората част е... Първи, втори, трети, четвърти на ми, фа, фа, де, сол. И след това... След това трети пръст на фа. До тука. Тука пак може да забележиш, че имаме ритмика на 3. Т.е. на 2, 3. Сол, фа, ми. Обаче от мито имаме вече милизам едно. Тука ще започнем с... Нисходящ ред да се повтаря орнамента милизам едно. Тоест от ми, от до диез, милизам едно, от ла. Нали? От фа диез, от ми, от до диез, от ла. От фа диез, и едно ла. Накрая. И какво се получава? Бабничко. Бабничко отново. Усетиш нитката с повторение, бавно, така ще го работиш и накрая трябва да се получи така. И така, първо, ето сега започваш така. Сега разменяме. Първо може да започнеш с този елемент. Така, това ти е един вариант. А другия вариант е... Започва с това. Нали? Т.е. започваш първо с... Нали? Може даже да добавиш ла ми ла и продължаваш.
да си ги разменеш както си искаш. Тоест, единия вариант, ето повтаряш. А другия вариант е... Това е. И това всъщност може да се използва и с забързване на темпото. Но с упражняване. Тоест първо ти бавно трябва да упражняваш. И така. И последно може да разгледаме в другият лад мажор. В мелодичният, както бях казал, че се повишава четвърта степен и четвърта степен, т.е. само. И на допълнителна трета понижена степен. Така. Ето за какво говоря. За до, до, диез, ре, ре, диез, ми. Така. За този лад. Тук може да използваш ето този вариант. Това също е много така по-актуално. Тоест... Може да ето как се получава. Тоест, имаш сол, сол, диез, ла, ре, ре, диез, ми, сол, сол, диез, ла, ре, ре, диез, ми, сол, сол, диез, ла. Повтаря се. Но въпрос е комбинацията, как се получава и пръстовката. Ето. Започваме от тази октава. Забележи къде. Ла, сол, диез, сол, диез, ла. Тоест, ла. И започваме 3 по 3. Виж ли? Тоест на октава, виждаш ли? Ла. И той започваш, виж се. Повтарям го пак, за да го разбереш, виж. Нали? Този елемент сам. Имаш сол, сол, диез, ла, ре, ре, диез, ми, сол, сол, диез, ла. Това са. И се повтарят в две октави. Въпросът е как трябва да ги комбинираме. Виж се. Нали? Първо трябва да свириш тези две октави. Виж се. Имаме едно ла с пети пръст и след това започваме до вече другата октава. Виж се. Първи, втори, трети, първи, втори, трети, нали? Виж. Първо имаме ла, сол, сол, диез, нали? С първи, втори и първи. И след това вече имаме втори, трети, първи, втори, трети, първи, втори, трети, първи, втори, трети, нали? И накрая пети. Ето, виж се. Нали? Ла. И тука вече ла, сол, сол, диез, нали? Тука трябва да свирим вече. Нали? И тука ре, ре, диез, ми с пети пръст вече. Октава се замена на ре. Нали? Ре, ре, диез, ми и сол, сол, диез, пети пръст. И го повтаряме пак това цялото. До тука. Тоест, виж какво се получава. Това ти е едната част, нали? Това трябва да запомниш. Виж се. Пак. Това трябва да получиш. Бавно. И сега другото, което трябва да направиш вече, нали? Започваме с пети през от лато, виж. Запомнил го тука. Подготвяме пак пети пръс. Виждаш ли? И накрая вече започваме да го повтаряме. Пети. Ba-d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 a-
повтаря. Бавно се, виж. И пак започваш. Нали вече? Се надявам, колеги и колега, да усещаш как се брои на 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, виж. Акцента на първо време. И така се повтаря. Може да го повтаряш колкото си искаш. И така. Сега. И тук. Какво следва? Сега разгледаме този елемент. Също мога да го използваш. И тук мога да повтаряш това. Тоест, кое имаш? Едно. Ми. На сол диез трябва да свириш мрезен две. Сол, ла, сол диез, нали? С тези пръсти. Прехвърляш първи пръст на лато. И на до диез също трябва да свириш мрезен две. До, ре, до диез, виж. Пак с тези пръсти. И какво се получава? И го повтаряш два пъти, да речем. После. Тогава вече следва да повтаряш ми на до диез, мрезен две, ла с първи пръст и на до диез пак върху, т.е. на до диез трябва да свириш мрезен две. И какво се получава, виж. И така, виж. А вече на третия път вече може да свириш чисто. Имаш ми сол, сол диез, ла и на до диез пресеча. Ре ми, ре диез ми и ми, ми ми. Виждаш ли? С четвърти ре, ми, ре диез, пак четвърти и накрая ми с пети пръст. Може да добавиш и мрезен две. Като стигнеш на мито, вече тук трябва да изсвириш на рето мрезен две. Може да го свириш така. Може да изсвириш вече ми и на до диеса мрезен две. Ето защо е важно да ги използваш сега по този начин, за да може, нали, за бъдеще, като се налага тази комбинация, да ти е лесно да я използваш. И тогава, след мелизъм 2 на до диеса, трябва да го свършиш с групето 1. Виждаш ли? И накрая може да изсвириш просто ми, ла на пресечене. Имаш ми, ре, ми, т.е. първи, четвърти и пети. И на до диеза. До диеза имаш пресечен. Едно ми с пети пръст и на сито. Може да сме за едно. И какво се получава? И така. Ами това е като цяло, колега и колеги, за сега в ла мажора и ла минора, в различните ладове. Се надявам да си разбрал импровизацията и всички, нали, колеги. Така че ще продължим в следващите видеоуроци с импровизациите в стил хоро. Така че, колеги, ще ви помоля да подкрепите канала, да се разрасне, т.е. поделете с колеги и приятели, дайте палец нагоре. Абонирайте се, които не сте абонирали и разбира се, наследете камбанка, за да получавате известия за качването на новите видеоклипчета. И
Който реши по същия начин, може да се свърже с мен в началото и в края на всеки видеоурок и видеоклип. Има контакти за свръзка. Така че не се заблуждавайте, когато тоест, виждате даден видеоурок, че може да го разберете изцяло. Затова ви препоръчвам първо да започнете с най-важната музикална основа, особено ако искате да свирите българска народна музика и като цяло просто балканските стилове. Трябва да започнете с всичките видове орнаменти, всичките видове пръстовки, арпежи и хроматизми. Това е най-важното. Да ги изградите бавно, точно и четливо. Можете да влезете в моят канал, в опция плейлисти, в плейлиста на Георги Георгиев. Първите 4 урока. Те са едни от най-важните, с които трябва да започнете и следователно вече можете и да си поръчате дадени инструментали, както нали, колегата Запа. И така следователно да разгледаме и инструменталите, и импровизации в различните стилове. Така че, благодаря, че бяхте с мене и нови срещи в следващите видеоуроци и видеоклипове.